стой, чакай, ще му бръснеш, чакай! Вие стъклата! Сържант ми къде е? Документите са... Гледайте, господин Славев. Да, чакай да ударим вода. Да, ваше. Гледам, че... Нали не са бием, я? Виж. Документите на отказва. Пиши, че отказва. Кръвна проба, изми, щом отказва. Дениска как? Ей, палите на баща. Те са развалил. А той не ги е включил. Как така? Женя съм. С две. Ето ще му да послушате малко. 20. Чувай сега, кой ще ти каже, от телевизор не може да ме плашиш. Чуваш ли какво ти казвам? Зет не ми е млад, не е жени. Ще ми виж какво става, търпе. Ще мачиш. Моля ти са. 50 давай. Един човек иска да го чисти. Айде телефон ми бъде. Едно. И той е номер. 8955. Четири сбъркани нули, моля, забравяйте. Добре. Ами... Кой сте ви? Аз съм сержант Михалян. Ами, да, спряхме го тук, защо? С автомата. Ще ми изгориш къщата. Иде, там с бави гитарка. С Наскоро. бами так. Наскоро. Не бе, той момчето много културно караше. На табелата имаше 40, той караше с 30. Да, много е приятен памет. Я, пак ще погледнем. Не са цъкнати, бе. Че ти двамата са кола. Не са пияни. Да. Даже аз ще го платя, да. Да. Добре. Да. Че циганка, тук са много парите. Да! Повече няма да се наложи да възпираме. Тихо. Свободни сте. Видяем, че ти казах, че ще ми маневрата.